По принцип, Хелоуин е католически празник, който води началото си от келтски езически обред. Затова в православна България не е много редно този друговерски обичай да бъде отбелязан посъвместно. Все едно е част от нашите народни вярвания. Факт е обаче, че Хелоуин все повече завладява съвременното българско общество. Още едно доказателство за неговата популярност са тематичните купони в нощния живот на Русе. В петък по заведенията можеше да видите не просто маскирани хора, а истински тълпи от чудовища, вампири и вещици. Дори и барманите се вляха в хелоуинската вълна, превръщайки работното си място в сърцето на ада.